Здравейте! В днешния видеоклип искам да ви покажа едно сравнение между Leatherman Rebar и Bosch Multitool. Не можах да намеря точното наименование на Multitool, то най-вероятно просто няма някакъв сериен номер, няма си именце. Като функции и набор на инструменти изключително сходен към Rebar, може би бих казал е точно в неговия клас. И не мисля, че има по-добър начин да видим каква е разликата между бюджетен мултитул и премиум мултитул. Бюджетният мултитул струва около 60-70 лева. Този мултитул на Bosch може да бъде закупен за около 68-9 лева, не съм сигурен. Аз лично го взех на промоция, малко по-малко от това беше. Докато Leatherman Rebar струва 3 пъти по толкова. 189 лева струва само рибара. Ако си купите подаръчния комплект, който е с кълъвчето, най-вероятно ще излезе повече. Подготвил съм редица от тестове, които да направим на двата инструмента, за да видим каква е разликата между остриетата, отверките, пилите и да видим реално в реален свят колко по-добре е да имате скъп мултитул, отколкото ефтин мултитул. Тук въпросът е дали въобще имате нужда от мултитул, защото ако сте човек, който няма нужда от такова нещо, не ходи по горите, не разбира нищо от коли, не му се налага понякога нещо сам да си оправи, не мисля, че има нужда от мултитул. Нека преминем само набързо да направим един оглед на двата инструмента. Какво имат? Двата имат идентичен начин на работа, като всичките инструменти са локирани във вътрешната страна на инструмента. Тоест, каквото и да искате да използвате, трябва да разгънете първо мултитула. Една от големите разлики между двата е, че тук клещите са с пружинен механизъм. За мен лично е много по-удобно, но това не значи, че това са по-удобните клещи от двата модела. Виждаме, че и двата имат острие, трион, пила и вълнисто острие. Разбира се, разликата е на камера, не знам дали мога да се види, но разликата е очевидна в качеството на стоманата. Това е просто някаква обикновена неръждаема стомана, която е полирана. Аз опитах се да заточа нарочно острието на Bosch-а, за да може поне малко да се сравнява с този на Leatherman-а и отново не може. Без да спойвам, отново не може. Пилата не е толкова агресивна, самите клещи не са толкова добри. Сега ще ви покажа малко повече в детайли, но нека приберем първо и да видим генерално как работи инструмента. Сгъва се по този начин. Нека сгънем и Leatherman-а. Ето как изглеждат един до друг. Leatherman-а е с около... Не мисли, че има сантиметър, но няколко милиметра е по-дълъг. Но пък Bosch е по-широк. Съответно е и по-дебел. Защото не е използвано такова качество стомана, не са успяли да изтънят достатъчно, не е закалена, не е... И това дава резултат в дебелината на инструмента. Освен, че е по-широк и по-дебел и с няколко грама по-тежък. Leatherman е около 185 грама, докато Bosch минава 200-210. Как се отваря? По същия начин. Чуваме два звучни клика и виждаме, че имаме ето това движение. Тук имаме пружинно движение, което е изключително по-удобно за работа, особено за работа с една ръка, защото не винаги имаме възможност или да хванете с двете ръце да разтворите клещите, или пък постоянно с пръст да ги бутате, как трябва да бъде при рибара. Но за сметка на това, самите клещи не са толкова качествени, няма разминаване в човките, абсолютно перфектно прилягат. По същия начин виждаме, че отвътре имат релеф, имат секция за рязане на кабели, която обаче на мен поне лично ми се вижда изключително тъпа и не знам какво може да среже. Не подлежи на заточване или на подмяна, както е при рибара. Нямаме кримпвачка,
както при рибара, защото тук просто има пружинка. Това не значи, че няма да може със самите клещи да стиснете някой кабел и да го, да кажем, кримпнете. Нека преминем към част от инструментите. Може да видите самото острие. Аз малко съм го надрал, докато го заточвам. Тази страна съм го заточил по-успешно. Но като цяло няма нищо общо като качество. Имаме три прави отверки в инструмента, като не съм сигурен защо са ни три прави отверки. Според мен в мултито една среден размер е абсолютно достатъчна. Имаме звезда, която е, меко казано, средна в качество. Давам и средна, просто защото съм виждал и по-ужасни, но не е дълга колкото на рибара. Не съм сигурен, че дори е микс 1 и 2. Според мен това е само едно. Самия инструмент няма заключване на инструментите, както има при рибар, но пък за сметка на това има изключително здрав пружинен механизъм, който много, първо е много натегнат да изкарат инструментите, направо си чупя ноктите. И второ, може да вие да чуете този звучен клик, когато те влязат на място в слота си. Абсолютно стабилно е, не шават, не мърдат и после само с бутане може да си ги приберем обратно. Клещите трябва да кажа, че са доста по-плавни като сгъване и разгъване от рибара, защото рибара, може би аз съм оцелил на такава бройка, въпреки че видях в интернет, че има доста сходни мнения. Клещите са изключително стегнати и е много труден за сгъване и разгъване. Видяхте с каква лекота го правя на боша. И тук сгъва се едната страна, а другата трябва да приложите не знам колко сила, за да се сгъне. И може да видите, няма го плавното действие. Вижте как тази страна примерно плавно се движи и застава на място, докато тази трябва да бъде стисната, за да влезе на място. Показвам още един път. Малко е некомфортно, честно казано, да е толкова натегнато, защото когато го сгъвате, ето тази част на инструмента се забива в дуаните. Може да видите как ми почервеня дуанта и как ми се отбеляза копчето за отключване на инструментите от силата, която трябваше да приложа, за да го сгъна. Което за мен е просто не отива на инструмент за почти 200 лева. Нека видим набързо острието. От сега ви казвам, нали, отново казвам спойлер алърт, но няма база за сравнение, но все пак да го видите и вие. Нека започнем с назъбеното острие. Пак трудно за сгъване. Тук имаме едно въже, което е 20 кг, дебело е около 3 мм. То не виждам, нали, това е един от реалните сценарии, в които може да го използвате на зъбеното острие. И вижте само с каква лекота минава през. Абсолютно не може да го затрудни по никакъв начин. Ситуацията гарантирам, че ще е същата и с нормалното острие. Абсолютно без никакъв проблем. Нека обаче оставим на страна ледърмена и видим защо, нагледно защо струва 200 лева. Започваме с, както при ледърмена, с назъбеното острие първо. Изкарваме си малко и нека видим. Както виждате въобще. Да, сами виждате колко сила трябва да приложа. Аз по-скоро го късам на ръка, вместо да го режа с ножа. Върши работа, но не може да се сравни. Нека видим и другото острие. Главния нож.
Нали, не ме разбирате погрешно, ще свърши работа да си нареждате доматче, сиренце, нещо на плаш, на пикник, на къмпинг, но за нещо по-сериозно, като да заострите пръчка или да си направите разпалки от дърво, няма да стане. Със сигурност няма да стане. Дори не може да го съжа от първия път и от втория път. От третия път успя. Отново казвам, имайте предвид. Острието съм го заточвал. Меко казано, нали, разликата в остриетата е от тук до небето. Просто друго нещо, което искам да ви покажа, е работата на отверката. За мен това е едно от най-големите предимства в този мултитул. Отверката, с която разполага кръстатата отверка. Просто за мен е феноменална. Държа да кажа, може да се закупят допълнителни битове и удължител и да стане напълно функционален инструмент, с над 10 бита. Батерия, която просто ще развия няколко винчета. Забележете с каква лекота. Абсолютно. Това е някаква ситуация, се опитвам да ви пресъздам, която бихте използвали отверката на мултитула, не пълноразмерна отверка. Просто като сте някъде навън, в движение, работите си нещо в работилницата или работилницата е лош пример, всъщност, защото в работилницата си, ако нямате нормална отверка, каква работилница е това. Но сте някъде в движение и ви се налага нещо да оправите на място. Нека видим отверката на Боша. След това ревю ще остана без ногти, ще ме болят дланите и докато тествах рибара се порязах. Нека видим. Не знам дали виждате на отверката, просто не успява дори да захапя. Да разберете за... Не искам да употребявам термина буклук, но за каква нефункционална отверка става въпрос. Да. Но като натиснах малко повече и се събра, тръгна. Ето. Разликата е от тук до небето в самото усилие, което прилагате за работа с двете отверки и самото качествено изпълнение. Ще я затегна с ледермена, защото не ми се мъчи повече с това. Нека видим клещите, аджаба. Какви са? И да видим дали мога да срежат кабел. Взимаме, както може да видите, изключително тънък кабел. Слагам го на клещите. Без кой знае какъв проблем. Срязах го. Не, връщам си думите назад. Еми, не става, да. Това е... Това е много тънък кабел, да, трябваше да го скъсам. Не може да го срежа. Нека видим разликата с ледермена. Както може да видите, тук има доста добре заточени челюсти за рязане. Не знам дали виждате разликата, дали чувате. И може да продължава така до безкрай. Просто истината е, че на пръв поглед двата инструмента са еднакви, но всъщност са толкова далече един от друг. Нека опитаме всъщност с ледермена да срежем и по-дебел кабел. Може да видите това колко по-дебел кабел е. Нека видим какво ще стане, ако опитаме дебел кабел да срежем. Без проблем. Нека за всеки случай малко да се посмеем, нали, да опитам и с Боша.
да стане, да. Просто няма база за сравнение. Един инструмент, който има ледърмена, а Боша въобще не присъства, е инструмент за заговане на кабели. Нека ви покажа как работи той и реално колко е функционален. Както показах във видео ревюто, има два начина да се ползва. Вариант 1. Просто хващате. Ето тук се слага в тази ниша, която е триъгълна и заострена. Кабела и с въртеливи движения режете. За мен това е по-трудният начин, защото просто трябва да направите няколко кръга преди да го оголи. Има друг начин, който аз предпочитам, който е слагаме кабела, притискаме в тялото на мултитула и просто въртим. Просто не е заключен инструмента и доста по-трудно се оголва. Преди това 6 пъти го направих, сега естествено на видеото ще фелна, но разбирате каква ми е идеята. Ето какво прави, оголих даже и долните две жици, без да искам. Като цяло, въпреки неуспешният тест, е доста успешен метод. Имайте преди, че това беше доста дебел кабел. Нереално може да видите колко е малка нища, не е предназначена за толкова дебели кабели. Но имайте преди, че оголи и дебел кабел. Друго нещо, което ми харесва в Leatherman Rebar е пилата. Пилата има една доста агресивна страна, която е много подходяща, ако нещо искате да оголите метал или някакъв болт, винт, който е заял, искате да му изпилите главата, нещо подобно. Предполагам се вижда, че с не повече от 7-8 движения ми отне да заголя метала. Нека видим пилата на Боша, която въобще не е толкова агресивна. Отново показвам, че реално пилите са същите. Абсолютно по един и същи начин са срезовете на Хикс, но няма нищо общо в самото заточване. Както може да видите, върши работа със сигурност, но отнема просто малко повече търкане. Не е за изхвърляне, не е лоша пила, просто не е толкова заточена като на ледърмена. Финално това, което мога да кажа, е, че ако сте човек, който държи на първо на качеството и второ обича да разчита на нещо малко и компактно, да го изкара от някаква ситуация, която по принцип би му струвала време, примерно да трябва да се върне до някъде за инструмент, определено препоръчвам Leatherman Rebar или който и да е друг Leatherman. Просто качеството е доста добро. За сметка на това, ако пък сте човек, който иска да има нещо непретенциозно, нещо, което буквално ще го използва един път в годината, човек, който не носи в себе си мултитул, не шофира, няма колело, това е за вас. Този Bosch ще ви свърши повече чудесна работа.
Благодаря ви, че гледахте. Надявам се е било информативно и съм успял добре да покажа разликата между скъпо и евтино. И ще се видим в следващия видеоклип. Благодаря.